И така, хора, както ви казах вчера, във вчерашният шорт, днес ще кача шорт, в който ще ви кажа в колко часа започва стрима. Стрима днес на GTA 5 ще започне в 1 часа. Ако закъснее, ще е от 1:30 или 2, така че ви предупреждавам. Ако закъснее, ще е от 1:30 или 2 часа или нещо между 1 и 2 часа. Нещо е такова. Така че, да. Да ви кажа какво точно ще правим на този стрим. Така, ще изкарваме много пари от състезанията с Франклин. Специално казвам, ще изкарваме много пари от състезанията с Франклин. Ще бъдем в стрип клуба, ще правим много неща, ще се бием с Балас, ще си купуваме армор, ще използваме чит кодове, така че да, хора, абонирайте се, за да не изпускате. Ще се бием с Балас, ще се бием с 5 звезди полиция, ще минем хайст мисията, която е на Майкъл и Лестър, след това ще дойде и екипа на там, който са избрали, ще дойде и Франклин. Е много интересна тази мисия, после трябва да избягаме от полицията и такива неща. Така че да, то е това, което ще правим на стрима. Да, състезания. Ще се биеме с 5 звезди полиция, ще се биеме с Балас и такива неща, ще ползваме чит кодове, много неща ще правим, така че абонирайте се с камбанката, за да не изпуснете този стрим. 1 часа или 2 часа или нещо между тези 2 часа. Но потвърждавам, че ако нищо няма, стримът започва от 13:00. Така че да, най-вероятно на 99,9% стримът започва от 13:00. Така че настройвайте си аларми, пускайте камбани, всичко, за да не изпуснете този брутален стрим, хора, защото наистина ще е много готин. Ще тунинговаме. Ще се пробваме да намерим също много готина кола. Ще съберем пари, за да тунинговаме зенторното ми и такива неща. Така че, хора, буквално трябва да се абонирате, защото тунинговаме ли зенторното ще е много готино. Ще се пробваме да намерим ламбо и такива неща. Няма ви издам абсолютно всичко за стрима. Вие ще си видите, ако дойдете на стрима. Очерта се да е някъде 2 или 3 часа този стрим, така че въобще не изпускайте. Ако е по-кратък, аз ще ви кажа, така че чао и до стримът!